Здравейте на всички, добре дошли отново в канала ми, на новодошлите и тези, които за първи път ме виждат. Аз съм Надя, това е Art Generation България. Преди няколко дни ви попитах, кое ви е по-интересно да научите първо? Материалите ми за маникюра, откъде и как се снабдявам с тях, или колекцията ми от лакове и nail art неща? Това, което избрахте, беше откъде и как се снабдявам с материалите ми за маникюр. Тук е важно да добавиме, че материалите за маникюр са нещо коренно различно от самият nail art и продуктите, които използваме там. Тоест, дали ще използваме лак за ногти, дали ще слагаме гел или ще правиме акрил. Затова, конкретно за nail art материалите, това няма да спре да се показва, което дори не ми е ясно къде. Затова, за nail art материалите, те биват различни типове. Такива, които се вграждат в гел-лакове, такива, които слагаме като декорация, водни ваденки, печати и каквото друго се сетим. Тези неща не е задължително да бъдат перфектни. Тоест, те може да бъдат поръчвани и от по-евтини сайтове, може да бъдат закупувани от китайски магазини или като цяло магазини, всичко по-левче, откъдето на нас ни е приятно. Снабдяваме се с тях както намериме. Въпросът е да имаме въображение и да можем да ги използваме по някакъв приятен и красив начин. Да може да ги съчетаваме с лаковете, които имаме. Немалко пъти съм ви показвала как с само няколко лака може да направим много различни nail art дизайни. Примерно, ако имаме ваденки, имаме точно 5 лака за ногти, не ни трябват повече. Трябва ни основа, трябва ни топ лак. Оттам нататък всичко е въпрос на импровизация. Дали може да се направи омбре, дали нещо друго, дали върху него ще сложи печат или не, това е изцяло ваше решение. Затова, сега ще ви покажа начините, по които аз се снабдявам с материалите, които използвам. Също така, съвсем накратичко ще ви разкажа и за това какви материали имам, какви типове са те. Искам също така да ви съобщя, че клипчетата, които са за това как се използват печати и как се прави маникюра с печати, ще бъдат пренаправени, тъй като искам да ви кажа допълнителни неща и искам самото качество на клиповете да бъде по-добро, така че останете в течение, така че съвсем скоро те ще бъдат готови и ще бъдат качени обратно в YouTube. Също така имаме giveaway или правене на подаръци. Ако се абонирате за страницата ми във Facebook и там станаме 2000 човека, които са nail art фенове и искат да споделят наученото от тях и да учат нови неща, ще имаме подаръци. Отделно от това, в момента в който тук станеме 1000 абоната, ще има отново подаръци, които, разбира се, ще са свързани с маникюр и даже има варианта да си ги изберете сами. Така че, абонирайте се за канала, дайте по едно дигнато пръстче, ако ви харесва като цяло идеята и това, което правя, така че да знам, че има смисъл да продължавам. Nail Art е първият сайт, от който аз си поръчвам арт материали. Те са официален представител на продуктите на Конът за България, а както знаете, Конът са специализирани в правенето на материали за печати. От сайта можете да намерите разнообразни nail art продукти, печати, шаблони, лакове за печати. Предлагат бърза доставка, коректни са и лично аз ги препоръчвам. AliExpress е определено място, от което обичам най-много да си пазарувам. В момента не съм си поръчвала техника, освен едни слушалки, смарт-часовник. Добре де, и техника съм си поръчвала и съм доволна. Изключително доволна съм и от продавачите, които съм използвала. Когато пратката не ми е пристигала, никога не съм имала проблем сумата заплатена по нея да ми бъде възстановена в сметката. Има огромно разнообразие от продукти и марки. Цените са повече от атрактивни. Важно е да изберете колко звезди искате да е търговеца и доставката да е безплатна. Колкото повече звезди, толкова по-добър фидбек или коментари има за него. Можете да видите и коментарите на хората, закупили същия продукт, като доста често там има приложени и снимки, така че може да видите какво точно пристига. Не се чака твърде дълго, но пък за сметка на това се спестяват изключително много пари. Както знаете, от известно време насам Facebook се превърна освен в социална мрежа, така и във възможност на много хора да развият частен бизнес, като директно продават без посредници и без прекупвачи. Има много хора и много страници, които предлагат материали за маникюр. Откъде са купени? Отделен въпрос, но ако не ви се чака месец или два за доставка от AliExpress, това е една много добра алтернатива за вас. OLX е последното място, където както и във Facebook обикновените хора имат шанс да си изкарат някой друг лев. Хубаво е да се сравняват цените както тук, така и във Facebook. Има хора, повярвайте ми,
които слагат безумни цени и ако човек не е внимателен, може да плати доста висока, да не кажа двойна сума, на нещо, което може да бъде намерено по-евтино. Както тук, така и във Facebook има доставка, покрива се от вас и ако цената не ви удовлетворява или продуктът, все пак доставката трябва да бъде заплатена, докато в AliExpress доставка няма, респективно няма какво да заплатите. Надявам се, че това видео ви е харесало, че съм била полезна по някакъв начин. Ако искате да научите малко по-детайлно, конкретно как си поръчвам определени продукти или какви продукти аз поръчвам, оставам на разположение да коментирате. Няма проблем, може да направим част 2, част 3, в зависимост от това какво не е останало ясно и какви въпроси допълнително имате. Не забравяйте да се абонирате за канала и в това видео, и в следващото ви пожелавам весело изкарване на Великден и много здраве и късмет!